Здравейте! Вече. Ние сме в парка, ходиме вече 10 минути и е толкова жега и си взехме сладоледи. Галакси. Естествено. И отиваме към парка. Да. На люлките. Не, че сме бебета. И двете сме Има една огромна. люлка. Абе, ще снимаме през целия път, ако не падне батерията на фотоапарата. Да. И не сме бебета, защото и двете сме на 13. И какво да кажа? Растече ми се сладоледа. Да. Вижте. Ние сме в парка. Как го каза? В парка на Булевард България. Не съм го казала. Мислих, че ще кажа, че сме на парка. Наближаваме, виждате ли там малки лучици. Ето го и него. Парка. Имам ли шоколад? Не. Добре. Аз? Не. Добре. Presente. О, той тъпанар взел люката. Хайде. Аз вече го изядох. Аз се наслаждавам. Я да го видим. Не? Добре. Я като се така в устата да прилица на човка. После ще се снимаме, о да, така че снимаме малко повече, защото искаме да стане батерия, за да се снимаме. Отдавна сме се снимали така навън. И да. С нея. Не дървото. Не дървото. Да седнем на тази хубава пейка. Жадна съм. Жадна съм. Вижте, какво пише тук. Това е на един мой братовчет стага. Не виждам. Това също. СПГ и пугър. И дърво. Ивето пие вода! Ивето. Вижте, там има бебешка люлка. Ей, оная там. Приближи. Пада батерията! Казваме ми сега едно и тъй чао, защото пада батерията, за жалост. Чао! Чао!